Добро утро, колеги! В разгара на лятото, освен да се радваме на високите температури и летните черноморски дни, трябва и да внимаваме, защото, както всички знаем, вирусите са целогодишни. Дали обаче има такива, които специално трябва да внимаваме през лятото? Какви са симптомите, които някои от нас често са срещали, като главоболие, мигрена, стомашно-чревни проблеми, повръщане и други? За какво трябва да внимаваме, какво ги предизвиква и какво да прави всеки от нас в ежедневието си, така че да не се стигне до такава ситуация? Намираме се в отдела по вирусология в Националния център за заразни и паразитни болести, а до мен е завеждащия този отдел доцент Любомира Николаева Гломб. Добро утро! Добро утро! Добро утро и на вашите зрители! А нека да започнем от там. Какви всъщност са вирусите, които дебнат от някой ъгъл през лятото, за които трябва да внимаваме, защото често грешим в наименоването им и в това за какво да внимаваме? Така, вирусите, които са причиняват заболявания, които се срещат по-често през лятото, това са ентеровирусите. Нека не се подлъгваме по името им ентеро, защото това е просто едно наименование, което обозначава, че тези вируси се размножават в стомашно-чревния тракт, по-специално в червата, но заболяванията, които предизвикват, изобщо не са свързани с диария, повръщане и стомашно-чревни неразположения. Дори да се случи еднократно изхождане или повръщане, те наистина са еднократни и са предвестник на по-тежко заболяване от типа на общо неразположение, висока температура, която при малки деца може да достигне и 40 градуса и при много малък процент от децата може да стигне до инфекция на централната нервна система. Тоест ентеровирусите, макар че се наричат ентеровируси и широката публика смята, че биха предизвикали диария и повръщане, всъщност причиняват инфекции на централната нервна система, менингити и енцефалити. Нека да кажем наистина, че на първо място е хигиената, така че ако внимаваме с тези елементарни съвети всеки от нас, бихме могли да предотвратим и лятото ни да мине много по-спокойно. Можем ли да кажем няколко конкретни съвета, за които всеки от нас да внимава? По отношение на хигиената, това означава често измиване на ръце. Често означава на час-два, дори да няма нужда ръцете да се мият с сапун и течаща вода обилно в продължение на поне 3-4 минути. Има санитарни кърпички, които определено биха могли да помогнат, гелове, антибактериални, обаче да не разчитаме, защото не всеки един от тези продукти има ефект срещу тези вируси, защото специално ентеровирусите са вируси, които са устойчиви в околна среда, устойчиви на разтворители, които разтварят липидите, т.е. на спирт, на етер, т.е. санитарни материали, чиято дезинфекцираща способност се дължи на съдържанието на спирт в тях, всъщност няма да помогнат. Има ли възрастова група, която е в по-голям риск? Споменахте децата в началото на разговора. Да, реално погледнато сме застрашени всички. Всеки, който не се е срещал досега с даден вирус, е потенциално застрашен. Този, който веднъж се е срещал с някой от вирусите, има доживотен имунитет, а с някой от другите вируси имунитета, за съжаление, е нетраен и заболяването повтаря. Така че застрашени са децата и възрастните, просто защото симптоматиката при тях е много по-ярко изразена, много бързо, по-бързо се стига до дехидратация и затова обикновено тези две крайни възрасти имат нужда от по-интензивно лечение. Възрастните хора обикновено се оправят бързо, а пък в случая с ентеровирусите, повечето възрастни хора сме се срещали с тях в детството си. Много характерно за ентеровирусите е, че в 95% от инфекцията протича безсимптомно. Т.е. ние сме инфектирани, но имунната ни система абсолютно е в състояние да се справи с тях, без ние дори да разберем, че организма ни е станала арена на борбата с даден вирус. Значи повечето хора сме имунни, възрастните хора сме имунни към ентеровирусите и затова те са предимно детско заболяване, когато децата за първи път се срещат с тези много. Те са над 100.
За симптомите говорихме в самото начало на разговора ни. Кога обаче, до кога можем да се лекуваме сами, кога вече трябва да се обърнем към вас, така че да не стигаме до грешки в самолечението? Значи към нас ние сме едно относително междинно ниво между лекуващите лекари и болниците. Ние поставяме диагнозата, която е етиологично насочена, да се знае кой е причинителят. Ние можем да следиме какво е определението и разпространението на даден причинител, вирусен в случая, защото сме говорим за вирусология, в страната, пък и по света. Иначе тези, които се срещат с заболяването първи, са лекари. Това са обикновено джипитата, дежурните, спешната помощ. Кога да се обърнем? Всяко състояние, което продължава повече от ден, особено при деца, ако става въпрос за неколкократни изхождания на редки изпражнения, висока температура, съответният лекуващ лекар на детето трябва да е информиран за това и да даде своите напътствия за лечение. В момента знае ли се колко хора горе-долу боледуват процентно и има ли някаква опасност да се стигне до такива нива или състоянието за момента е спокойно? Сега, Националният център по заразни и паразитни болести, това е една от основните му функции, освен научната дейност, която развиваме, е да държим ръката си на пулса на заболеваемостта от инфекциозни и заразни и паразитни болести, така че на сайта има бюлетин, който буквално онлайн в реално време следи заболеваемостта от различните болести, причинявани, нали, от бактерии, вируси и от паразити. Всеки, който се интересува, може да види тези бюлетини. Те са на обществен достъп и да знае колко деца са болни в момента от ротавирусна инфекция, от други видове гастроентерити, от ентеровирусни менингити, бактериални салмонелози, шигелози. Който се интересува, тази информация на сайта на центъра. Центъра това го следи. Имаме и отдел по епидемиология, който следи епидемиологичната обстановка. Така че информацията е достъпна за широката публика. За абсолютно всеки. Много ви благодаря за този разговор и гостуването в нашия сутрешен блог. И така, основното, което можем да извлечем от днешния разговор, е наистина да не се доверяваме толкова на информацията, която е в интернет сайтовете, да се обръщаме към специалистите, които следят това и да следваме дори простите им съвети за ежедневното полагане на лична хигиена, да внимаваме с какво се храним, така че да можем да се радваме на летните дни и да внимаваме. Само искам да се включа. Достоверната информация е на сайта на центъра, който наистина държи ръката си на пулса на заболяванията на заразните и паразитни болести. Който се интересува, нека да следи сайта на центъра по заразни и паразитни болести, където има включително и съвети, какво се прави при съответни, нали, към кого да се обърнеме, каква да бъде пробата, която да се изпрати. Така че актуалната, модерна, научно обоснована, на факти научни обоснована информация се намира на сайта на Центъра по заразни и паразитни болести. Още веднъж ви благодаря, доцент Николаева. И така, връщаме се обратно към вас, колеги в студиото, и още веднъж съвет към всички да внимаваме с личната си хигиена, храненето, така че да можем да се насладим на едно здраво лято.